Гласувах за по-доброто бъдеще на областта Добрич и на България, за това България да се управлява от екип от професионалисти, от хора, които знаят и могат, които могат да изведат страната от кризите, в които се намираме в момента и които са професионалисти, които не са продукт на проектен инженеринг или на агресивен маркетинг, а са хора, които са се доказали с биографиите и с резултатите си в политиката. Гласувах за по-добрия екип и за най-добрия кандидат за мен за президент и съответно за вице-президент. Призовавам всички, които искат и чувстват връзка с родината си и смятат, че могат да допринесат за това България да се развива, да гласуват днес, защото от гласа на всеки един от нас зависи дали ще продължим по пътя на разрухата и на омразата, или ще започнем да хвърляме мостове към това да градим. България изостава вече драстично спрямо другите европейски държави, както по отношение на плана за възстановяване и устойчивост, така и по отношение на пътя си към еврозоната. И всеки един ден, в който ние продължаваме да губим в избори, е изгубено бъдеще на България. Надявам се, колкото се може повече хора да гласуват. Различни социологически проучвания показват различни данни, но аз очаквам, че поне 50% ще бъде избирателната активност за област Добрич. Нормално ли премина самия процес на гласуване, предвид това, че е машинно и че се правят два избора? За мен нямаше проблем с машините, но различни наши симпатизанти и членове, особено по-възрастните, изразиха своите опасения, че е малко сложна процедурата за тях. Със сигурност служебното правителство не допринесе за доверието в машинното гласуване с това, което се случи през последните седмици. Непрекъснато се появяваха машини с различни обяснения защо са тук. Така че решението на ЦИК да се броят 100% от разписките може да се струва за някого по-затрудняващо, но според мен това ще осигури по-честен вод и, разбира се, ще осигури повече сигурност за това, че действително машините и реалния вод на хората ще показват едно и също.